Здравейте хора, днес аз съм Diamond Creeper Place и тук с мен е Дакилър и отново ми краща Майнкрафта. И задваме, защото снимахме клипа, пък аз имам 2% батерия. Моля! И няма да играем. Маки! Гъти сада! Хубаво! Това беше от клипа, надявам се да не се хареса. Очаквайте още клипове и се събнете за Diamond Creeper, диаманти такива. Между другото вече имам профилна снимка. И кой ли я направи? О, аз си пратих оригинала. Между другото сега ще ви покажа оригинала на снимките. Оригинала на снимка. Опа, това са моите. Това е моята вече. Скритата снимка. Аз съм ги сравнил, нарочно съм ги направил на друга. Мой да не е променена много, ме изглежда по-добре. Да. А това не е тя. Не е това. А, да, ето ги. Ето С белия фон е оригиналната, отдясно може да видите меча е много по-готин. и Самият пич е направен доста по-яко, защото другия е направен си едно буквално е рисуван. Не знам, то не е рисувано. Има някаква черта, тук се вижда. Та черта, бе. Тая бялата черта. Аз я изчистих, я направих се едно, наистина има сянка. И виж как има черта, тук е направено като идиота, тук съм го направил. Да. Добре. И долу малко скрих това черното, защото получи, че си прави сянка, ама те черни. Да, и благодаря на Дакилър за профилна снимка, нямаше да успя самичък. Не беше трудно. Щом казваш? А, ти ще ме научиш, нали така? Да, някъде. Да, окей. Добре, надявам се да сте се посмели. Това беше клипа, абонирайте се за мен и за Дакилър. Линк няма да има, защото не знам да го изтеглям. Аз не знам. Аз изобщо не знам как се копира линк. Абе, кой ти покажа? Само ще ви покажа. Пишеш ти в нета Дики да килер и готово. Айде. Сега ще ви покажа как изглежда. За мен. Събнал съм се. Абе, стига си казвал зъби, бе. Зъби, Еми зъб, то... Sub-Zero. Sub-Zero. Да. Субсъргнете с Zero. Сега ще ме изкефи да не съм си включил микрофона. Сега ще ме изкефи, това е Дакилър. Не, ето това е канала на Дакилър. И покажи последното интро, което ще бъгнеш от тия сопнета. Последното интро е това. И безплатно правя интрото, само 5 лева. Не, взимам се. Да, безплатно. Безплатно правя интрото, само 5 лева. Снимка на корицата моя скорост. Безплатно за страховка 20 лева. Да. Нали? Всичко е безплатно, само 20 лева. Значи правя просто ми снимки, смисъл давате ми някаква снимка или казвате някакво предпочитание за снимка. Правя безплатно 50 лева. Бекграунд ти правя втора употреба. Това беше бекграунд, бе. Бекграунд е фонта, бе. Фона. Да, как ти си фонт? Фонта, фонтмена, кой да не? Мое се чува обръждение това нормално, защото сме на вятър, честно. Покажи последния клип, бе, да видят. Последния клип? Последния, не първия. Абе ти. Това нещо няма да зареди, не те е ужасно. Аз съм на 3G. И кой ти пука? Дай сега ще зареди. Пусни го на пауза, то ще зареди малко, ще го пуснеш. Това е един вид... 33 съба, кога ги направих, бе? Аз се абонирах за тебе. Кой ти се абонира и станаха 3? Как стана? Не, ти имаше 31. Аз се абонирах от това. От компа и от тела. Ах, ти мръсник, само ми качваш съборите. Благодаря. Нищо против нямам. Що казваш? Да не да се чува. Бъгни ми. Нормално. Тричито е на 5 Ама години. човек, това, което не разбрах, какво си се опитал да напишеш Colorful или Colorful? Не знам, аз го поправих, ама то се Пише бъгнал. Color. Да, знам, че се пише Color, само че нещо ми бъгна клавиатурата. И съм му ебал, Ако бъгне още един път направо... Добре, няма значение, разбрах, че ма. Това беше клип... Това беше клип голямия смях. Чакай, не сме довършили клипа, ти постига чао. 15 минути още не са минали, бе. Ева! 15 минути клип смях. Ние БГ пародия ли? Родилите комедиан. На пушеняци. На пушляци, бе. На пушеняци. Какво пише тук, бе?
Не паркирай с зелено. Опа, зелено. Синьо, аз съм далтонист. Батке леше. Още има сняг. Та за хората, които мразят мангарите, всички искам да знаете, аз съм расист. И за всички, които мразите мангалите, или тези, които ги обичате, елате в изгрев. Ами, 5 метра, 9 мангала. Да. Другото, което исках да кажа, мисля, че той дори не го знае, е, че може би ще започнем поредица На мултиплеер на сервер. Multiplayer Survival, която ние тук що преди малко, преди да му крашне Майнкрафт и да му бъгне Аз затова мислих. дадах Дадах да снимаме. Аз дадах инфо в някой друг Абе, аз предишен клип. казах, аз давай на Гаро май беше, ама аз казах, че... Не беше това. Аз беше. Добре, кой ти пука сега? Пука ми аз казах, че щях да спирам поредица, защото ми крашва. Да, ама той сега и тати крашва. В смисъл, сега ще ми прачи програмата. Не мога да ти апарат си трябва да се изтеглиш. Има Google Play за това. Абе, не става. Вика, бесата не работи на вашия. Давай, сега ще наслушат. Всякакво описание Сега ще плюс наслушат как се диалог прави, с мълчание. чакай сега да довършим.